Аризе, майре, Иване! Взевайте, бей! Брозо! Ама, добре. Айди, Ване. А, какво направиш, бе? Айде, бръщай! Айде, Ване, по-твърдо! Айде, Ване, дай него! Пак, спираш, айде! Не я губи! Айди, Ване! Ока, по-смело, по-смело! Ване, там трябва да си. Браво, е! Пак, айди! Хващай!
Срещай, йо! Дали си работа и тека, когато ти даде. Айде, Пловдив! Браво, Кава! Пас! Какво стана ви? Чисти бе, Коко! Браво!
Вставай! Вставай! Давай, Ди. Ти е много такова, бе. Чупи се ръката този път. Ти къде? Да, как ти спука, но я чух. И аз чух, да. Просто чух. Отиде. Спука, аз го чух. И аз го чух, ама. Скоро не е чухал. Не, не. Той за първи път реве, той никога не е ревал. Защото са тромави и закъсняват, посягате и това става. А ти гледаш на друга страна. Аре бе. Спъна го и той кът падна и тогава се удари. Дало не чупе. Това нямаш вода. Братар! Давай дълга, дълга, дълга! Дълга бе, момче бе! Айде мина, Илия! Ама... Дай точен пас, бе! Пусти му напред, пусти я напред! Ах, какво е, Тони! Браво! Браво! Бавно е! Ей, добре! Иван, имаш вода! Thank you.
тая, бе, момче, бе. Бързо. Илья, молится. Търкай! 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 Търкай, стискай зъби! Стискай зъби, Илья! Кво му виках аз преди за зъбите? Кво беше, кво се бях изцепила, бе? Айде, Пловдив! Айде, бе! Нашата академия е Пловдив. От нашата ли си? Чистете, бе! Вземай! Спокойно, от двама сте, ще се избиете, бе! Пусти, моя, пусти напред! Валя, ти си... Буте го, бе, и ти, бе! Пас, бе! Пас, бе, ей! Вади го, като не слуша, бе! Пак! Смеете, треньора! Смяло на треньора! Удар! Ой! Ивана, къде те удара, бе? Айде! Дай му я! Задръжава, запази, Иване! Айде, срещай, срещай! Чисти! Иване, гони! Пак, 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 пак! Айде,
Ajde, goni, goni! Ilija, pomagaj! Ajde, iskaj napred! За картон, валю. Гони, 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 Тошко, гони! Иване, ти първа. Я помогай! Ты си вай! Срещай, Иване! Тоше засада си там. Тоше там си засада. Айде, бе! Чакай! Няма друг, ти си! Давай, Ване, натискай, помагай! Айде, Тонка!
Илья, прибирай. Чакай, позиа. Играйся, играйся. Браво! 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 Пускай но! Ари, леле, тисни го там, бе! Иване, спокойно! Я! Пак, пак! Чисти! Ей! Да няма удар! Bardzo! Brawo! Ale Iwanie, ci sita! Dawaj,